Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board The Game. За втора поредна седмица ще ви споделим нашите най-ярки впечатления от изиграните мачове в Шампионска лига и по-точно от втория кръг в груповата фаза. Силно ви благодарим за чудесната активизация около видеото през миналата седмица. Това е причината да вземем решението да продължим поредицата вероятно през целия сезон, но за всичко това, разбира се, определя ще бъде именно вашия интерес към клиповете. Предупреждавам привържениците на Байер Мюнхен и Барселона, че няма да чуят нищо специално за своите любими отбори в този епизод, тъй като на канала имаме специално качено видео, посветено изцяло на мача между баварския гарант и каталунците. Ако сте го пропуснали по някакъв начин, редно е да му обърнете внимание. Сигурни сме, че няма да съжалявате и ще ви бъде интересно. И така, по ред на номерата, започваме на Board The Game. Скъпи приятели, не забравяйте, че както винаги очакваме да ни напишете вашите впечатления от мачовете в коментарите. Супер много се радваме, че ни пишете под всяко видео дълги мнения, изчерпателни разсъждения. Аз си ги изчитам с голямо удоволствие, гледам да отговоря на всеки от вас, както знаете, стига да имам нужното време. И ако някой до сега се е колебаял дали трябва да пише коментар, дали изобщо има смисъл да споделя мнението си, има смисъл. За мен със сигурност има значение. Кажете ни вашето мнение. Всяко такова е добре дошло. Качвам епизода в петък сутрин, затова искам да започна с по-пресни спомени, т.е. с мачове от сряда вечер. За неудоволствие на феновете на Ювентус ще стартирам именно с първо впечатление от поредната грешна стъпка. Продължава колебливото представяне на бианконерите от началото на сезона. За първи път в своята история старата госпожа губи всеки от първите си два мача в Шампионска лига и продължаването в следващата фаза е поставено под огромна въпросителна. Трябва да бъдат спечелени задължително мачовете с Макаби Хайфа, след това обаче да бъдат взети точки и от гостуване на Бенфика, и от домакинство на Пари Сен Жермен. При това нещата не изглеждат никак добре, но кой знае, може пък и да се обърне ситуацията в групата. Аз очаквах Ювентус да си излее гнева и яда върху Бенфика, особено в началото на срещата, след случилото с Селернитана, и този енергичен старт беше на лице. Гол още в четвъртата минута, мислех, че Ювентус ще продължи по същия начин, ще вкара още едно попадение, да кажем, до 20-25 минута или през първото полувреме, и след това вече в стила на Алегри ще гледа да си затвори мача, да спечели 3 точки и да се успокои ситуацията в клуба. Само че всичко беше същото. Перфектно начало, но импулса от домакинството, от ранния гол не беше използван. И сега ми е много важно да чуя мнението на феновете на Ювентус. Знам, че ще има различни такива в коментарите. Вие, които симпатизирате на старата служа, ни кажете какъв е основният проблем, какви са причините, причината за тези колебания и неубедителни изяви, контузиите ли на много играчи, защото и сега в халфовата линия липсаха важни футболисти, трябваше Алегри да играе с Мирети, с Макени. Мисля, че има директна връзка между контузиите и липсата на достатъчно класа в полузащита. Много хора, разбира се, правят сравнението с предишния престой на Алегри, казват, тогава полузащитниците бяха хем стабилни в отбрана, хем много изобретателни в нападения. Термина Алегри аут набира скорост в социалните мрежи в последните две седмици. Кажете ни също, дори не само феновете на Ювентус, изобщо всички, които следят бианконерите и футбола и серия, трябва ли Алегри да си ходи, трябва ли да бъде освободен и да бъде назначен друг менеджер? Той ли е основният проблем или просто в момента няма късмет и с контузиите и с развитието на мачовете? Да видим как ще се развият нещата при Гранда от Торино. Само суперлативи за Бенфика. И щях да забравя. Най-притеснителното за Юве е, че имаше празни места на Алианс Стадиум. Това е мач от Шампионска лига. Имаше, не мога да кажа точно колко, не съм проверил посещаемостта, но мисля около 3-4 хиляди празни места, което просто е скандално. И това е най-тревожно за Ювентус. Само суперлативи за Бенфика. 12 победи от първите 12 мача през сезона, след като миналия беше разочароващ за лисабонските орли. Сега под ръководство на Рогер Шмидт те са безупречни до момента и, обърнете внимание, постигнаха първата си победа в Италия от 1997 година. Бенфика изглежда вече като доста стабилен отбор, който има много добри шансове да стигне до осми на финалите на Шампионска лига. Сега обаче да видим какво ще направи срещу ПСЖ в два мача. Явно, че все пак битката и за втората позиция ще продължи до самия край на кръговете, изобщо на развръзката в тази група. Що се касае до Пари Сен Жермен, да, спокойна победа на глед като резултат с 3-1 при гостуването на Макаби Хайфа, но все пак да не забравяме, че до 1-1, след като Макаби поведе с 1-0, изненадващо, домакините играха супер вдъхновено. И аз продължавам да не мога да разбера защо някои по-скромни, по-малки отбори, когато се справят добре и вземат аванс срещу отбора, който е фаворит, решават, че трябва да сменят игровия си план, защото Макаби категорично го направи. Веднага се дръпна по-назад, няма
как да пазиш резултата 60 минути срещу Пари Сен-Жермен, че и повече. Това е стил, с който ти даваш възможност на по-класните съперници да играят с топката, не ги пресираш достатъчно, не си достатъчно агресивен и след като падна гола за 1-1, оттам насетне Макаби според мен загуби тотално увереност, че може да измъкне нещо от този матч. Защо просто тези малки отбори не спазват игровия си план, дори след като са повели в резултата? Да, от една страна е супер рисково да играеш цял матч срещу Пари Сен-Жермен толкова отворено, но пък явно, че дава по-добър резултат. Но Макаби все пак загуби. Пари Сен-Жермен изравни рекорда на Реал Мадрид от гол в 40 поредни мача от груповата фаза на турнира, а пък Килиан Мбапе вече има 30 гола в 46 мача от Шампионска лига с екипа на парижани. По този начин изравни върховото постижение в клубната история на Единсон Кавани. За сега ПСЖ няма никакви проблеми в Шампионска лига. След победата с 3 на 0 като гост на Селтик миналата седмица ви казах, че според мен Реал Мадрид печели мачовете си по-шампионски. Но сега ви казвам, че за мен кралския клуб вече използва индиго. И не просто в кръга на шегата. В повечето си срещи от началото на сезона белите изглеждат посредствено през първото полувреме, да си кажем честно, но през вторите полувремена помитат своите съперници, доминират тотално и така постигат своите победи. 8 от 8 от началото на сезона във всички турнири. Най-логичното обяснение може би е запаса от повече физически сили, по-добра физическа подготовка и затова вторите полувремена са по-силни, но феновете на Реал Мадрид могат да ни кажат в коментарите дали наистина това е така. Факт е, че този игрови план за момента работи, само че дали наистина Анчелоти има такъв игрови план и казва в съблекалнията на момчетата: хайде, пестете сили първото полувреме, гледайте там да не ви вкарат 3 гола, вече през втората част ще мачкаме. Съмняваме, че е така. И си мисля, че белите в даден момент, във важен матч срещу коварен съперник, може да се опарят при толкова уязвимо представяне, така да се изразя, през първото полувреме, защото и Лайпциг имаше шансове през първата част на Бернабел. Друг тим може да ги вкара да поведе с 2 на 0 и след това да не подлежи на толкова лесен обрат, макар че феновете на Реал ще кажат: е, те Реал обръщат с лекота, видяхме го и през миналия сезон. Да, но няма да се случва във всеки един матч и може в някой важен така тимът на Анчелоти да пострада. За да ви илюстрирам точно доминацията на Реал през вторите полувремена, от 22 отбелязани гола до момента, 16 са вкарани през вторите полувремена. И обърнете внимание, нито един гол не е допуснат след почивката от Реал Мадрид в първите 8 двубоя. Прибавям това, че това бе трето поредно домакинство от Шампионска лига, в което Реал Мадрид не отправи точен удар дори през първото полувреме. Забелязва се и тази тенденция дори в Шампионска лига. Сякаш просто белите се убедиха, че могат да играят по едно силно полувреме и това им е достатъчно за победата. Специално трябва да споменем името на Лука Модрич, който стана първият 37-годишен полеви футболист на Реал Мадрид в турнира за Европейската клубна купа от друга легенда, защото поставя Модрич на същото ниво, въпреки че Пушкаш, разбира се, е един от най-знаменитите футболисти в историята на играта. Модрич е определено спада в същата категория. Пушкаш го прави на 38 години, дори играе за Реал през 1965 година в турнира за купата на европейските шампиони. Харесва ми реакцията на Лайпциг под ръководството на новия наставник Марко Розе, 3 на 0 над Борусия Дортмунд. Сега наистина смела игра. Лайпциг имаше инициативата в дадени моменти от първата част и за радост на германския тим, другия матч в групата между Шахтьор и Селтик завърши при равенство, така че нито един от двата състава не се откъсва пред Лайпциг и все още има на Розе, има своите шансове да се бори дори за втората позиция в групата, ако приемем, че Реал, както казах и миналата седмица, не би трябвало да има никакви проблеми да спечели класирането в тази група. Пропуснах да напиша името на Феде Валверде, който за мен се превръща в един от най-добрите полузащитници в света към момента. Играе феноменално, със страхотно самочувствие. Именно заради увереността разкрива максимално потенциала си. Вероятно има и още заложби, които те първа той ще развива в следващата година. Когато се съсредоточаваме върху най-големите европейски грандове, е много лесно човек да омаловажи и да пропусне представянето на страхотния Спортинг Лисабон. Затова поставям двете поредни победи на лисабонските лъвове, именно като трето мое впечатление по-напред в епизода. Не искам да ги оставям за накрая по никакъв начин, за да им отдадем значимото за това, което постигнаха. Победа в Франкфурт преди седмица, сега успех на фаворита в групата Тотнъм с 2 на 0. Най-много ми хареса, че Спортинг Лисабон гонеше победата до самия край. След като си бил във Франкфурт, чисто стратегически, дори и равенство с Тотнъм у дома изглежда много добре. Печели си една точка, продължаваш във възходяща линия с увереност, но тима на лисабонските лъвове до последно искаше да спечели, показа добра организация в играта, да, допусна някои положения, Тотнъм ги пропусна, но пък Спортинг успя да вкара тези, които създаде в края на двубоя,
някои чудесни остри атаки и след всички промени през лятото Спортинг се представя на пук на всички мои очаквания. След като Жоао Палиня беше продаден и Матеуш Нунеш, две основни фигури в средата на терена, които балансираха играта на Спортинг Лисабон, аз съм супер изненадан, че отборът толкова рано през сезона отново е стабилизиран и постига фантастични резултати. За мен това е още едно доказателство, че Рубен Аморим е отличен треньор и за него ще говорим много в следващите 10-15 години. Тепърва мисля, че той ще постига много гръмки неща в своята кариера, вече и в други клубове. И все пак да не забравяме, че въртележки в тази група изглеждат напълно възможни, защото сякаш всеки е способен да победи другия. Да, Тотнъм може би трябва да бъде критикуван, но при Антонио Конте тези мачове понякога са неизбежни, когато нещата не се получават и няма много шансове пред вратата на съперника или топката не влиза. Но Олимпик Марсилия пък продължава да разочарова много повече. Просто в Европа ОМ никакъв го няма. Загуба от дома от Франкфурт, който е абсолютна енигма в момента. Може да падне от дома от Спортинг Лисабон, да спечели такова тежко гостуване 1-0 за германския тим. И тепърва ще видим още какви изненадващи резултати ще се получат. Но аз тук не смея да прогнозирам нищо. Факт е, че към момента Спортинг Лисабон е на пол позишън в групата. Скъпи приятели, не забравяйте също, че ако това, което правим, ви харесва, може да ни подкрепите, като харесате епизода, споделяте го и станете наши абонати, така клиповете ни ще стигат много по-бързо и лесно до вас, а ще ни окажете безценна помощ, за да прескочим границата от 5000. Миналата седмица ви казах, че съм разочарован от представянето на германските клубове, които загубиха 3 от 5 мача. Сега нещата се обърнаха, 3 победи в 5 двубоя и 3-те бяха постигнати във вторник вечер, освен че Франкфурт триумфира в Марсилия. Байер Леверкузен постигна жизнено важна победа от дома срещу Атлетико Мадрид с 2-0. Супер ценна не само заради Херардо Селане Кастро, за да може той да си запази поста, но и за да може тима на Спирините най-сетне да понатрупа самочувствие след кризисния период в началото на сезона. И Байер Мюнхен надигра Барселона с 2-0. Успехът на Леверкузен за мен показва, че и в тази група абсолютно всичко е възможно, особено след като Порто разочарова и допусна тежко поражение от Брюш с 0-4. Предупреждавам за шампиона на Белгия още след като беше изтеглен жребия, че този тим не бива да бъде подценяван и Брюш го показва с 2 победи в първите си 2 мача. Ще бъде страхотно постижение за Брюш, ако стигне до елиминационната фаза, до 8 на финалите на Шампионска лига. Към момента Порто е в най-лоша позиция, не само заради нулеви актив в групата, но заради факта, че там има скандали между треньора и привържениците, които нападнаха неговото семейство след мача, изключително недоволни. Една супер ужасяваща постъпка да се атакува по този начин семейството на Серджо Консейсао. Изобщо ще видим там как ще се развият нещата, дали ще се върне настроението при драконите. Относно трите германски победи, написал съм не случайно 1997 година, защото за последно преди близо 25 години имаше 3 германски победи в един и същи ден от Шампионска лига. Но, освен на загубата на Лайпциг пък в сряда, друг германски тим, който загуби, за разлика от миналата седмица, е Борусия Дортмунд, който падна с 1-2 от Манчестър Сити. Да, Манчестър Сити обърна двубоя на Етихад, но за мен Борусия Дортмунд го позволи. Защото след откриващото попадение на Джуд Белингам, вече към края на матча, когато Борусия Дортмунд се виждаше много близо до победата, допусна една супер елементарна грешка, която за мен показва неопитността на треньора Един Терзич. Защото Борусия Дортмунд се прибра прекалено много в своята половина, за да брани преднината си. А срещу Манчестър Сити, моето съвсем скромно мнение, че това не работи и е доказано с времето. Колко много отбора са опитвали да играят внимателно в защита, вкарвайки всичките си полеви играчи в своята третина от полето, около наказателното, в наказателното поле и пред вратата. И Манчестър Сити знае перфектно под ръководството на Гвардиола как да се справя с такива отбори и как да печели подобни мачове. Така че нямаше нищо чак толкова учудващо, че след като Борусия Дортмунд реши, че ще действа предпазливо, Манчестър Сити стигна до обрата. Просто на гражданите не бива да даваш спокойно владение на топката. Това се случи при двата гола. Отбелязал съм си Марко Ройс, защото да, той даде чудесна асистенция на Белингам за попадението на жълточерните. Само че при попадението на Джон Стоунс, Марко Ройс можеше да бъде много по-бърз с затварянето на защитника и да не му даде никакъв шанс изобщо се замисли за изстрел. Факт е, че Стоунс кара топката по фантастичен начин. Аз пък съм влюбен в асистенцията на Жоао Кансело за страхотния втори гол на Манчестър Сити, дело на Арлин Холанд. Феноменален пас наистина с външен фауц от Жоао Кансело с десния крак, но и там Сити имаше доста време да разиграва топката, Кансело имаше време да вдигне глава, да погледне, да си избере целта, къде е Холанд и да му достави топката по великолепен начин. Това не можеш да си позволиш срещу тима на Гвардиола.
първоначалният план на Борусия Дортмунд с по-високо изнесена игра, с по-бързо движение, с динамика, с темпо в своето представяне беше много по-удачен и затова и Борусия Дортмунд до даден момент водеше в резултат. Арлин Холанд, ако някой е пропуснал да разбере, вече има 13 гола в 9 мача от началото на сезона, 26 попадения в 21 двубоя, едва от Шампионска лига и 30 гола в 27 европейски срещи. След 0-0 в Копенхаген в другата среща от групата, можем да кажем, че проблемите за Севиля продължават. Точно какви са те, подробно обяснени в детайли, може да разберете в посветеното ни видео на Тима Ворен от Юлиан Лопетеги, което може да откриете на страницата на канала ни. Като шесто впечатление извеждам факта, че Ливърпул постигна много важен успех, спечели в типичен си стил с гол в последните минути, дело на Жоел Матип. Мисля си, че видяхме по-добра игра от тима на Юрген Клоп, особено спрямо фиаското в Неапол и други колебливи изяви от началото на сезона на червените, така че поне за мен извънредната почивка, която се оказа, че имат мърсисайдци от една седмица, се оказа полезна най-вече за тяхното успокояване, за усърдна работа в тренировъчния процес, за съсредоточаване и възстановяване най-вече на футболистите, които имаха проблеми с травми, но за Ливърпул бе много важно да спечели и не случайно Юрген Клоп така се зарадва след последния съдийски сигнал. Знаеш, че тук просто успеха, трите точки бяха важни. Аякс по никакъв начин не разочарова, не и мен, дори до последно опитваше да спечели мача, в крайна сметка дори обаче не взе точка. Сега идват много големи мачове с Наполи. Ако Аякс иска да продължи напред, трябва да може би да спечели дори и двата двубоя срещу изключително убедителните Азури. До момента нямам търпение за тези двубоя, признавам си, те ще бъдат в поредни седмици. Наполи беше убедителен при гостуването на Рейнджърс с проблеми някъде до началото на второто полувреме. Ако сте пропуснали и не знаете, имаше една драма с една дуспа на Желински, която трябваше да бъде пребита и в двата случая спасена от Алан Макгрегор. Намерете някъде и гледайте. Няма да съжалявате, защото това беше една уникална ситуация, поне аз от дълго време не съм виждал нещо подобно, но за мен Рейнджърс беше твърде плах, дори и до момента, в който изостана от резултата тимът на Джовани Ван Бронхорст. Имаше много малко положения, малко опасни атаки, Наполи пропускаше доста шансове, така че накрая този убедителен резултат 3-0 за партенопеите е напълно логична развръзка и те продължават да са брилянтни в изявите си. Не случайно преди седмица ви казах, че домакинството на Торино в серия А за Интер е изключително важно в психологически план. Нерадзорите имаха трудности с съперник. Ханданович може би изиграе един от най-силните си мачове в последните сезони, но Интер в крайна сметка спечели с късен гол на Брозович. 1-0 и няколко дни по-късно изведнъж тима на Симоне Инзаги вече изгледаше с очакваното самочувствие при гостуването на Виктория Пилзен. За мен най-лесната победа постигната в този кръг. 2-0 при гостуването на Виктория Тим, който поне аз си мисля, че към момента е много далеч от истината, от равнището, което се изисква в Шампионска лига. Аз считам, че Виктория е най-слабият отбор. Кажете ми вашето мнение в коментарите от всички 32 тима до момента. И ако Михал Билек, наставника на тима от Пилзен, не измисли някакъв игрови план за следващите 4 мача, неговия отбор мисля, че може да претърпи още доста разгромни загуби, още повече и в следващите два последователни мача с Байерн. Затова считам, че баварците на 100% продължават напред. Вероятно ще спечелят и групата. Би трябвало след първите 4 кръга да има 12 точки и да играят със спокойствие вторите си мачове срещу Интер и Барселона. На мнение съм, че ако Интер подходи с увереност, с самочувствие, с настроение в мачовете с Барселона, но да не забравяме, че има пауза за националните отбори, ще видим тя как ще повлияе на настроението и на нагласата в дадени отбори. Но ако Интер е уверен и вярва в своите възможности, в своите способности, то неразорите могат да са сериозен конкурент на Барса. Иска ми се да бъде така, за да наблюдаваме две изключително качествени класики в европейския клубен футбол между два от най-големите грандове. Нямам търпение и за тези мачове. По никакъв начин не съм забравил за групата на Милан и Челси. Завършваме с нея и най-вече с няколко коментарни изречения за много стабилното представяне на русонерите. Да си признаят честно, след като Динамо Загреб подари Челси, си мислех, Милан може да има проблеми с хърватския тим на Сан Сиро, но тима на Пиоли игра именно като шампион на Италия беше доста убедителен, освен при 2-1, когато се създадоха някои съмнения и въпроси дали Милан ще удържи преднината и победата, то във всяка друга ситуация момчетата на Пиоли бяха отлични в действията си, вкараха 3 гола, вече имат 4 точки от първите си 2 мача и са на много добра позиция в групата. За мен Милан продължава в възходяща линия, 8 мача от началото на сезона, нито една загуба и сега предстои фантастично дерби с друг отбор в страхотна форма, Наполи, както стана дума, матч, който всеки истински ценител на футбола не бива да пропуска идния уикенд. В другия матч от групата можем да кажем, че видяхме фал старт на ерата Потър в Челси, Стърлинг даде преднина срещу Залцбург, на гостите изравниха. В края все пак Челси можеше
да си спечели двубоя и трите точки, но изпусна доста положения и в крайна сметка победата, но на Грем Потър те първо ще му трябва време. Както и на нас, надявам се, че ще го намерим в следващите дни и ще качим специално посветен епизод на Грем Потър, на неговата история, на израстването в менеджерската професия, на чисто човешките качества, с които ръководи отборите си и постига успехи, и с неговия тактически замисъл. Дано успеем да го направим и да ви зарадваме с него. Така приключва този епизод. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да харесате видеото, да го споделяте, да го коментирате и да станете наши абонати. Гоним 5000. До нови срещи на Board the Game.